Този, който се заиграва с шистовия газ, ще падне от власт. Това заяви Синтия Недялкова, организатор на протестите в Добрич против фракинга. Поводът за изказването и стана информация, изнесена в някои национални медии, че екоминистърката Искра Михайлова в края на декември е гласувала за отпадане на процедура, свързана с добива на газ. С това нейно действие България шокира съвета на министрите в Европейския съюз, като информацията е крит от медиите в страната, съобщава агенция ПИК. Така, България се обърна на 180 градуса по проблема, тъй като ние бяхме сред най-твърдо линейните противници на метода фракинг. Разкритието за пълния обрат в позицията на страната ни е на съпредседателя на партия Зелените Борислав Сандов. Пред агенция ПИК той обясни в евродирективата за ОВОС, което е оценка на въздействието върху околната среда, се задължава всеки сондаж за търсене на шистов газ да подлежи на задължителна такава оценка. Това създава доста затруднения за сондажите, но и дава гаранции, че зорко се следи всеки един сондаж като потенциално опасен, тъй като реално има доказателства за това нещо. Този текст от евродирективата за ОВОС, след като е минал през комисия в Европарламента, е бил гласуван съвета на министрите. С нашия глас против реално текстът е отпаднал. Учудващото е, че сегашните управляващи от БСП и ДПС, както и екоминистър Искра Михайлова, бяха с категорични позиции по този въпрос, но с обратен знак да има ОВОС. Румънското общество, което активно протестира срещу проучванията, в страната са дълбоко разочаровани от новата позиция на България. По повод публикациите, министърът на околната среда и водите Искра Михайлова категорично, но лаконично заявява, че въпросът за добива по метода фракинг не е бил обсъждан на последното заседание на съвета на министрите по околна среда. От наши източници обаче стана ясно, че най-вероятно документът е подписан от Петя Василева, заместник постоянен представител на България в Европейския съюз. Дали подписът е на Петя, Искра или Севинч, например, изобщо не е важно. Значимото случай е, че някой не се вслушва в гласа на народа и облекчи една комерциална и толкова опасна дейност. Припомняме, че миналата година румънското правителство не удължи мораториума върху проучванията и даде първоначално разрешение на американската компания Chevron за сондиране в района на Добруджа. Тогава в северната ни съседка започнаха протести. Митинги се състояха и в Добрич в подкрепа на гражданите на Понгещи.